Но това са теми, които са много дълги, много неразрешими и всеки един от нас по една или друга причина житейска е затворен в себе си. Но този човек трябва от себе си към себе си да се отвори, за да може да има светлина. Духовните водачи. Много гуру има в света. Като Саид Баба, например. Като хората в Хималаите. Тибет. Това са неща, за които със шепот се говори. И не всеки може да достигне. Значи не му е било писано. Знаете ли, не желая нищо да кажа за техни светейшества, но този разкол, който стана, мисля, че не е благоприятен за никого. Напротив, това не обезверява хората, откалява. Но именно те са хората, които трябваше да дадат много неща. За съжаление не се получи. Приятелство ли? Има ли го моето момче? Няма го. Какво значи приятелство? Приятелството е като добрите книги в 5-те си пръщета и за другите 5-10 да ги събереш. Знаеш ли Бог и природата, какво казва Синко? От неприятелите аз ще те пазя, но от приятелите пази се ти. Пазения и Бог го пази. Семейството е много висша двигателна сила в света. Но има неща, които как да кажа, моето момче, ако ме разбереш, не бих предпочела да имам паспортен или паспортна другарка. Мисля, че зрителя ще ме разбере. Всяка епоха ражда героите и си взима жертвите, моето момче. Изкуството то е много странно, така както и аурата е много странна на човека. Зависи коя от струмите на изкуството си докоснало. Всичко е сугестия, моето момче. Сугестия е и сградата, която е. Сугестия е и цветето. Сугестия и предметите около нас. Всичко е сугестия. Всичко зависи от самия индивид. Как го поема, как го претворява в себе си. Бог, пак казвам, взима жертвите си и дава своите герои. Най-бързото в света е мисълта, моето момче. Мислите са тези, които сътворяват, унищожават, възродяват и изпепеляват. Моята любима книга. Моята любима книга е книгата на живота. Всеки ден я чета и препрочитам. И все някоя страница съм пропуснала. За което не получавам добро по главата отгоре, а препрочитам 1000 пъти. Някои неща ги изпускам. Много думи ми се губят. Много строфи, много изречения. Затова съм и аз такава. Вера, нямам мое време. Моето време е спряло. Моето време е това, което виждаш. От което съм заобиколена. И моите деца, които ме радват. Ако не беше руския паметник Тинко Петицата Троя, нямаше да прави завой. Ще минава директно през него да минава. Аз ли какво бих избрала? Аз бих избрала, драги зрители, много мраза по телевизия да се показвам, всичките знаете това. Бих избрала този момент, който ме гледате всички, да ви даде Бог здраве, разум, доброта и най-важното, да са скъпи децата ви и да няма сълзи добрите ви човешки очи. Това е моето желание. Знаеш ли, аз не съм многословна, както и Ванга като феномен. Аз съм това, което ме виждат хората. Мога това, което ме е научил висши разум, но никога за нищо за света няма да позволя никой да си подиграе с мен, защото не е нищо повече от мен човек.
Няма нищо по-жестоко от висшето много животно, човека. На изхода на 20 век, началото на 21 век, който е 2001 година, векът на Водолея, човечеството е раковата клетка на планетата и еманацията на злото от самия него проистича. Спасението е в нас, вътре в себе си. Ако ние отворим себе си за себе си, съвсем по-друго ще бъде. Искам да ти кажа и още нещо, да ти приведа един пример. В една от църквите влиза мъж, жена и дете. Детенцето е работило цяло лято и ръчичките са му изпопукани и носи 1 лев на стотинки. Жената носи 1 лев също. А другия мъж, който е сериозно, прилично облечен, носи 10 000 лева да ги даде. Бог и природата на кого ще повярва? На това същество малкото, което се е трудило. На тази женичка, която цял ден на полето е пила жадна топла вода и е махала с мотиката. А не този, откъдето дошли, там и дошли парите му. Когато Исус Христос, както виждаш, влезе на магарето, ето го отсреща. Погледни, в Ерусалим. Защо пред църквите и храмовете разби търговците, разби парите? Защо? Защо? Когато повярваме сами в себе си, тогава ще настане равноденствието. Ние не можем да посягаме на другия. Така не ни учила природата. Не, нали? Много българи знаят и в целия свят знаят коя съм аз. А що от това? Ти да си видял някой пророк да е признат собствената му страна? Не, нали? Това, което мога, аз правя за моята страна. И ще го правя. Не искам почести. Не искам поклони. Коя съм аз? Искам едно единствено. Да има сговор. Човещина, човече. Това искам. И нека всеки от нас изчисти духовния и душевен олтар и да запали своята вътрешна свещичка да гори право. Тогава очите ни ще гледат по-бистро. Има хора, твои приятели,